Здравейте, аз се казвам Милана. Знаете ли, че нещо може малко да ни усмихне? Истина е. Честна дума ви казвам, не лъжа. Защото не е добре да се лъже. Лошите хора лъжат. Добрите не лъжат, защото те са умни и добри. Някои добри хора, които ядат риба и поумняват. И тези хора виждат на по-далеч, а другите хора не виждат, само видят под носа си. Като правим лошо, ще направим много лоши неща и ще правим лошо на сърцето. Да, слушайте внимателно, хора. Ние сме най-добри и ще ви научим. Лошо ви е да ви кажем и ние как сте грозни. Лошо ви ли е на сърцето да ви кажем грозни са ви дрехите? Да, не, да. Хитруши! А вие знаете ли, че доброто наранявате? Не. Доброто е когато добро ти е сърцето и помагаш и се усмихваш. Когато помагам на другите и не се цупя и помагам. Трябва да има повече добри хора, които да правят добри неща.